Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили по електронната поща. Цветомир Дранданов се интересува от това, кой е мой любим пилот, любима писта, любим отбор. Мисля, че на подобен тип въпроси съм отговарял и друг път, но все пак да, мой любим пилот е Емерсон Фитипалди от времето, в което така се запали по Формула 1. Неговото, как да кажа, присъствие беше изключително важно в спорта. Факта, че след това той остави, примерно, милионите на Маклара, на Филип Морис и така нататък и направи един отбор заедно с брат си, после обаче показа пак класа в Штатите, за мен той винаги си остава наистина изключителен пилот и изключителен човек. Независимо от това, което стана в късните години от живота му, няма да забравя моята среща с него преди някакви години на Силвърстон, когато един бразилски журналист, мой приятел Ливио Ричио, ме запозна с Фитипалди, разказахме, говорихме си за моето детство, за това как съм следил състезанието и още по-силно впечатление тогава ми направи Емерсон. Иначе като отбор, Лотос винаги са ми били любими отбор в миналото, защото това беше най-иновативният отбор, най-интересният отбор. Винаги Колин Чапман да много рисковани решения някой път, но модерната формула в някаква степен се дължи на него. По-късно в следващи етапи Брабам също в някаква степен с Гордън Марино. Но Лотос категорично са ми били винаги любими отбор. Много жалко, че те отдавна не съществуват. Мика Хакинен беше реално последната им надежда, но за съжаление отбора след смъртта на Колин по една, по друга, по трета причина изчезна от формулата. Любима писта, тук е много трудно да отговоря, просто адски много различни писти има в света, различни трасета, различна атмосфера. Наистина ми е трудно да кажа къде ми е най-приятно да бъда от една страна, къде състезанията са на изключителна висота. Трудно е наистина. Силвърстон е страхотно място, Монца е страхотно място, Спа е страхотно място, Сингапур е страхотно място. Съвсем, съвсем различна е примерно атмосферата в Абу Даби или в Бахрейн. Всяко място е различно и има своята специфика и красота. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.